както във всяко едно издание и всяко едно събитие, винаги изтъквам тези три важни принципа. Ако искаме да сме успешни, ако искаме това, за което говорим тук, и тези упражнения, които правим, да имат някакъв ефект в живота ни, е важно да имаме предвид тези три принципа. Първият принцип е, трябва да поеме 100% отговорност за живота си. Да не правя извинения за себе си, за моя живот. Да не се оплаквам и да не обвинявам хора или обстоятелства за моето настояще. Или нещо, което се случило неочаквано, непредвидена ситуация. Но аз мога да действам, като че ли моето решение ще определи сетнината или крайния резултат. И по този начин аз вече няма да действам като жертва, но поемам отговорност. Но да съм гъвкав. Както каза Брус Ли каза, бъди като вода. Второто нещо. Факта, установен от невроучени, че нашите чувства, нашите мисли и нашите избори формират собствената ни ДНК. Променят структурата на нашата ДНК. Това е научно доказано. И можахме да видим и видеоматериал вътре в мозъка на човек. Какво се случва, когато някой мисли или дадена помисъл минава през мозъка на човек. Важно е да помним, че всеки един човек може да се промени, без значение какви предизвикателства е срещнал, без значение какво има срещу тебе, без значение какви недостатъци имаш, без значение къде си роден. Ти можеш да се промениш. Можеш да научиш всичко, което е необходимо да достигнеш твоята собствена съдба. Трето е, че приоритетите ти се виждат от начина, по който прекарваш своето време. Също от начина, по който използваш и управляваш твоите ресурси, твоите пари. И аз го казах вече няколко пъти, че ако нещо е важно за тебе, то ще афектира начин, по който използваш времето си, твоето внимание и ще афектира и финансите ти. Няма нещо, което е смислено постигнато в този свят, който е без някой да инвестира време, енергия, внимание и финанси. Така ли е? Беше нашата програма за тази година. Започнахме с истинската ни идентичност, че сме хора, които сме създадени да обичаме за любов, а не за страх. Страхът ограничава. Дори лекари са установили и невроучени и други учени са установили, че човешкият организъм не е направен и не е създаден да търпи депресия за дълги периоди от време. Не е създаден да търпи страх и тормоз за дълъг период от време. И когато има натрупване на страх или притеснение, или тормоз, или объркване, това, което се случва е, че започва дисфункция в тялото на човек. Някой може да има херпес, някой може да развие главобол, нали? Някой може да има различни други странични ефекти от тези фактори. Но забележете, че много пъти тези фактори са причинени от външни неща. А в това обучение ние ще фокусираме най-напред върху вътрешният си живот. Когато разбереш кой си и когато разбереш кои са твоите съкровища и как да ги пазиш и как да ги владееш и как да ги цениш, ще е много по-лесно да защитаваш твоите съкровища, да ги пазиш от външни фактори и от външни влияния. Влезах вече във втората тема, която е съкровища на съзнателния и несъзнателния ум. Съзнателният ум говори за твоят ум през деня, докато работиш, докато си буден, и несъзнателният ум тук говори за подсъзнанието на човека. И учени, и психиатри, и психолози
Не са стигнали до същината на човек, че човек е дух. Аз помня разговори, който съм водил с психолози и психиатри по темата. И те ми казаха, че това е много интересно да чуят, че съществува духът на човек или подсъзнанието на човек, понеже не са знаели много за това. Третата тема, която обхваща проблеми в вътрешния свят на човек. Стрес, страх, тревожност. Ще говорим и относно граници, лични и взаимоотношенчески граници, и ще стигнем и до травми, неща, които ни афектират. Има различни стадии на развитие на човек и в зависимост от как човек е преминал през предишната стадия на развитие, това определя дали успешно може да премине в следващата стадия на развитие и дали ще се развива здравословно, умствено и душевно. И това има отражение върху взаимоотношенията ни, най-съкровенните ни взаимоотношения. Тези от нас, които сме в семейство, влияе също над взаимоотношения с близките ни, с приятелите ни, ако ходиш на църква с хора в църквата, ако работиш на дадено място или ако си собственик на бизнес, афектира и взаимоотношенията ти с твоите служители в компанията и с колегите на работа. Къде сме в момента? В момента сме в точка 2. И както казах, може да отнеме повече от едно събитие да вмурнем надълбоко в една тема. Това е една от причините защо провеждаме тези събития. Да помогнем на всеки, да открием неща за себе си и да създаваме общност, да предлагаме идеи един на друг и да подкрепваме един на друг в достигане на това, което виждаме като съдба. Защото всеки един възприема това, което е собствената си съдба по различен начин, понеже сме различни хора. Аз помня Сара като дете и всеки ден беше на улицата с други деца и тичаха по улицата и викаха. Тя имаше отличителни характеристики още от малка. Тя викаше: всички след мен, и тичаше напред. Тези черти до ден днешен се виждат развити, да, и много се радваме за това да видим, нали, това в нейния живот. Не му е дошло времето. Или някой да каже: нямам време. Като ще говорим за управление на времето. Ако има 3 жаби седнали върху един дъб и всички вземат решение да скачат от дъба, колко жаби остават на дъба? Отговорът е 3 жаби, защото взеха решение да скачат, но нито една жаба не предприе някакво смислено действие. Има разлика между това да решим и да правим нещо. Всъщност ще видим, че няма такова нещо като управление на време. Това, което можеш да направиш, е да приоритизираш около най-важните цели на живота ти в тази рамка време. Е важно да поставиш цели, но също да разбереш себе си. И в този момент аз ще ви обърна внимание към тези листа, които имате. Всеки един има масата. И ще ви върна малко назад. Особено когато имаме срещи. Да организираме срещите, нотификации, когато предстои дадена среща. Но всички тези тулове, тези 2-3 поколения фокусират върху ефикасността на човека. И много пъти страдат взаимоотношенията и страдат другите части от живота на човека, защото те са фокусирани върху задачите. И естествено, като си на работното място, работодателя или ти искаш хора, които работят за тебе, да работят през цялото време, нали? И затова най-новите поколения тулове фокусират върху баланс в живота на един човек. В работния си живот и в личния си живот. И с тези последни поколения, свързани с тези принципи, които ще покрием днес, показват как да свързваме не просто задачи, не просто срещи, но личните ни цели, професионалните ни цели
Показва също как да свързваме важните взаимоотношения и да ги включваме в плануването ни. Преди време аз си мислех, че звучи много изкуствено да говоря за плануване на личния ми живот. Но реално виждам, че толкова много неща се случват и динамиката на живота е такава напоследък, че трябва да плануваш личният си живот. Ако не го правиш, тези малки задачи, тези разсейващи фактори и работата, която ти е толкова ценна, ще изяде от взаимоотношенията ти, времето за изграждане на взаимоотношения, ще изяде от важните цели за живота ти. Окей, доброволец! Браво, Оля! Честито! Готова ли си за упражнение? Да. Окей. Няколко въпроса първо. Значи си с съпругата си тук? Да. Добре, окей. Щастлива ли си? Окей. Добре. Маловажни и спешни. Това е маловажно и спешно. И това ще видите, че